Младоноси предината Локомотив. Какво попадение обаче от Карлос Франса! Невероятен гол в 82-та минута решава всичко в този двубой. Антонио Вутов, Франса с този след топката остава в него. Карлос Франса 1-0 за Локомотив София. Минутата е 44-та. Първоначално паса не беше за Карлос Франса. Топката остана в бразилеца. Оттам насетне Карлос Франса с Янко успя преди Карая да се отстигне подаването за Карлос Франса. Вече е показателно на футболиста на Локомотив София. Отличен пробив на Франса. Успоредно подаване. Калян Кръстев с точен удар, но спасен от Мартин Величков. Страхотна контратака. Много добра свършена работа. The opposition half this season gets it back from Alexis Gomez and the ball across. Wide again from Remsanga, arriving at the far post. Franca again, Manzocchi. Goalkeeper Cayman didn't make the right decision because Novoselic had to drop in behind him, and the young goalkeeper just a little bit of rush of blood to the head there. Chances in the first half. That's a lovely ball down the line for Franca. Shot over the side foot, but the challenge just. Играта на Локомотив подава към Карлос Франса, бе в засада той, въпреки че прати топката във вратата. Големи неприятности пред вратата на Коркаш. Отлично центриране, описна Динко Коркаш. След всички похвали, които отправих към него, Карлос Франса се разли. удар с гола и 1-1. Ето как нещо по-интересно измислиха домакините в предни позиции. Карлос Франса бележи. Вече бе отправил подаване към свой съотборник, а мигновено железничарите използват възможността 7 миг по-късно да накажат своя опонент. Карлос Франса е герой за Локомотив. В компанията на централния нападател на домакините Карлос Франса, изчиствайки в странично хвърляне. Франса обаче тук демонстрира колко повратлив е и комбинира с Антон. Miguel Starre and Carlos Cuadra need a win. Franca needs another chance. This time, referee points to the spot. O'Day, after his phenomenal history, has given away 2 penalties in 2 games. Nobody is reacting and going and pressing once they've lost the ball. Franca trying to get around his man. Almost got there as well. It's Sakic that comes across with the challenge. Remsanga. It's a lovely ball. Franca! So brings him down. Slightly lucky there, Franca. Oh, rides the challenge brilliantly. He's got Manzocchi in the middle. It's Franca to the byline. Franca. Can he pick a black shirt out? Franca! Coach got several thousand in the crowd there disagreeing with the system. Lovely turn by Franca. Franca did well. Finds himself a bit of space. Franca. Франса стреля, Босако не успява да спаси. Толкова колкото успя хваща Босако в кариерата си на вратата на ЦСКА, но тази не успя. Дебютен гол за Карлос Франса. Резултат сега контратака за домакините. Карлос Франса изведен от Илия Димитров. Шанс за Локомотив София. Намеса на Серджио Пат, само че при добавката Карлос Франса не греши. Локомотив София повежда в резултата. 20 минути преди края на редовното време домакините удрят по обиците на своя съперник, който освен всичко останало